Електрическите автомобили са бъдещето на индустрията и то вече се случва. И макар тези коли да изглеждат нещо ново, то всъщност те далеч не са новаторска идея. Тяхната трудна история датира почти от самото начало на автомобилите, като в тяхната зора е имало доста по-голям избор от такива модели, за разлика от първия автомобил, който е ясен кой е, то коя е първата електрическа кола е малко посложен въпрос. Отговорът му зависи от данните и мнението на различни историци и записки. Една от най-ранните дати е чак 1828 година, но тя не е призната от мнозина. През тази година унгарецът Аниос Ерик разработва малък електрически мотор и успява с него да задвижи кола, но тя е играчка. През 1832 година шотландецът Робърт Андерсън пък създава електрическа каруца. 2 години по-късно американецът Томас Дейвънпорт създава електрическия локомотив, което пренасочва изобретателите в тази посока и нерелсовите електрически превозни средства остават на заден план, макар електрическите коли да остават в сянка, работата по електрическото задвижване не спира. Развитието на такива локомотиви продължава, а междувременно изобретатели търсят нови по-добри мотори и захранвания. През 1859 година французинът Гастон Планте създава акумулатора. А негов колега подобрява дизайна и го прави по-мощен, сигурен и лесен за производство. През тези години има интерес от страна на изобретателите към електрическите велосипеди и триколки, но нито една от тях не влиза в серийно производство. След известна пауза, едва през 1884 година се появява и смятаният от мнозина за първи електрически автомобил. Той е дело на британеца Томас Паркър, същият човек, който преди това електрифицира лондонското метро. Според него, електричеството може да е доста по-ефикасен начин за задвижването на превозни средства спрямо другите горива. 3 години по-късно американецът Уилям Морисън взима каруца и слага разработен от него електрически мотор. Използва я и за експериментиране с различни батерии и акумулатори. Започва да я продава с името Morris Electric, но без особен успех. През 1890 година пуска на пазара подобрен модел с повече батерии и подобрена кормилна уредба и 6 места. Батериите са 24 и се зареждат за 10 часа, а моторът развива около 4 къс. Електрическата кола на Морисън може да измине около 160 км с едно зареждане. Максималната скорост на колата е била около 16 км в час. Едновременното развитие на електрическите автомобили в САЩ и Европа ги прави доста атрактивни за известен период от време. Появяват се множество компании, които предлагат електрически коли. През 1897 година тръгват първите 12 електрически таксита в Ню Йорк. 2 години по-късно броят им вече е над 100. През 1900 година 1/3 от колите по пътищата в САЩ са електрически. Исторически данни на Сулсбергер показват, че през 1900 година в Ню Йорк, Чикаго и Бостън е имало 2370 автомобила. От тях 800 са били изцяло електрически. 1170 са използвали парни двигатели, а само 400 – бензин. Интересът е голям, като дори се организират и състезания за такива коли. Първоначалните реакции на хората към електрическите автомобили са сходни като днешните, тихи, екологично чисти и макар не чак толкова ефикасни, могат да се използват редовно. Особено подходящи са за кратки пътувания и се оказват по-надежни от бензиновите коли по това време, които се оказват по-чупливи. Възходът на електрическите автомобили започва да се забавя след 1910 година. По това време вече другите компании са поизгладили повечето проблеми на колите с двигатели с вътрешно горене. Техният прогрес е много по-бърз и видим. Модели като Ford Model T пък правят именно тези коли много по-достъпни и лесни за производство. Ниската им цена също е много по-привлекателна, междувременно напредъкът при електрическите коли е твърде малък. Пробегът им остава сравнително малък, но хората вече искат да пътуват на по-дълги разстояние. На никой не му се чака с часове, когато може просто набързо да зареди бензин и да продължи. Освен това, скоростта на движение на електрическите коли остава твърде ниска, производителите бързо усещат това и превръщат тези предимства на бензиновите си коли в основен щрих в рекламните си послания. Шумът от двигателите пък става символ на атрактивност и мощ, така интересът към електрическите коли рязко намалява. Не помага и Първата световна война, която пренасочва производството.
А през 20-те години на 20 век техният пазар е практически несъществуващ. Интересът към електрическите коли след това се възражда в САЩ едва през 60-те и 70-те години заради недостига на горива по това време, както и първите признаци, че двигателите с вътрешно горене не се отразяват особено добре на околната среда и са нужни алтернативи. И една любопитна подробност – Toyota Prius може да е смятана за първият модерен хибрид. Но тя далеч не е първият подобен автомобил. Всъщност тази чест се пада на LOHNRPORSCHE Mixed. Това е кола, която Фердинанд Порше разработва през 1900 година и използва същата концепция. Електрически мотор и бензинов работят заедно, за да задвижват автомобила.